Танасе, да! Е това! Е това, ма сега назад ние не мога да ги снимаш! Няма как да ги снимаш! Снимай си! Е, не мога, чакай да сваля ръкавиците! Чакай! Стой! Само го насочва, ще го покажем. Стой, Танко! Добре ли? Добре, добре! Жоре, усмивка за камерата! Ще ме свалите тук автоматично!